на всички, аз се казвам Димитър Куманов, Сдружение Балканка. Доста сме се борили по други теми тук във вашия район, специално за язовир Бебреш и водата от него. Почти нищо не сме постигнали там, ама все пак нещо. Малко по историята, на която видяхме тук, тя всъщност не започва през 2024, някъде 2022 година, ако не се лъжа. Защото тогава, тъй като ние следиме сайтовете на басейновите дирекции, тогава видяхме първото становище с допустимост на басейнова дирекция Плевен, подписано от тогавашния директор Петър Димитров. Това име го запомнете. Тук в Ботевград има защо да го помните. Той тогава беше написал наистина, ние не знаеме, първо беше сложил списък с 26 водоизточника, които са регистрирани питейни в басейновата дирекция, но дори за тях беше написал, че те не знаят къде са и че има множество други питейни водоизточници в района, които още по-малко знаят за тях къде са. Тогава пишеше в това становище, че те дори не знаят къде ще бъдат сондажите и беше написал няма да има увреждане. След като дигнахме скандали, шумове и работи, а ние тогава още направихме една брошура, публикувахме където можахме, че ще се прави тази площ. Една брошура направихме, раздавахме в Свогенския край, по магазини, по кръчми, във влаковете и какво ли не. И въобще никаква реакция. И аз тогава си казах, това там район е мъртъв, тия просто няма какво да се занимаваме с тях. Слава Богу. Сега пак тази година, не тази, миналата или по-миналата, като излезе второ становище за допустимост на басейновата дирекция, тогава пак публикувахме, че ще се прави и тогава изведнъж стана много готино, се събуди народа. Във второто становище за допустимост на басейновата дирекция пише така. Ето ви ги пак 26 водоизточника регистрирани, не знаеме къде са. Има още множество, които не са регистрирани, тях не знаеме. Вече знаеме къде ще са сондажите, но не знаеме къде ще са питейните водоизточници и е допустимо, няма да има увреждане. На база на това становище са изготвени всичките други доклада по оценка на съвместимост. Цялата процедура тръгва, защото без такова становище те не могат да стартират. Сега това е една карта, която ние заедно с от Своге хората сме правили, която показва в черните кръгчета къде ще бъдат сондажите. Има едни сини точици и около тях има едни кръгове. Това са източниците на питейно-битово водоснабдяване, които са заснети в района на Свогенската част от тази площ, Оплетня, Лакатник и така нататък. Като аз тук ще ви покажа нещо важно. Значи около тези точки, сега не се вижда много хубаво, но около тях има едни кръгове с радиус от 1000 метра около всеки от тия водоизточници. Като за вашия край тук, който е Ботевградския, за сега нямаме нито един водоизточник заснет и да ни се предоставят данните, за да ги качиме на тия сайт, на тая карта. Това е много важно, тъй като регистрираните в басейнова дирекция питейни водоизточници, които са обществени, не за един човек си е направил двора кладенец, а такива, които, защото аз съм сигурен, че тук има разни махали, които още при социализма са си правили на така наречената стопанска сметка собствени водоизточници и си ги поддържат и сега. Предполагам, че има, не може да няма, навсякъде има в България. И тези водоизточници никой оператор не оперира с тях. Нито община, нито ВиК оператор, хората си ги поддържат и като се развали нещо сменят, пускат вода. Но тези водоизточници, съгласно законодателството и национално и европейско, подлежат на абсолютно същата защита, на каквато подлежат и тези водоизточници, които са регистрирани в басейновата дирекция. И ето, например, за тия зоните от, значи това около всеки водоизточник е очертана зона от 1000 метра радиус около водоизточника, защото това са така наречените буферни зони около източници за питейно-битово водоснабдяване без учредена санитарно-охранителна зона. То в цялата тази площ имаше майче 2 водоизточника, които имат санитарно-охранителни зони, всичко друго няма. И в тези буферни зони от 1000 метра
Има мерки в старите пурвове и след страшна борба оставиха ги в новите планове за управление на речните басейни, където се казва така: забранено е добив на подземни богатства под водното ниво. Сиреч, когато ето сега тия сондажи тук, чисто на теория, тук тия всичките, които попадат в такива буферни зони, те би трябвало да спират да търсят и в мига, в който се появи водата, би трябвало да спират, защото те под нея не могат да добиват, няма какво да търсят. Ако намерят злато под нея, само ще ги яд, че не могат да го добиват, което няма да се случи, разбира се. Но за това, понеже разбрах тук, че има и общински съветници, темата за размисъл при вас е общината да предприеме стъпки, така че басейновата дирекция да се регистрират колкото се може повече източници за питейно-битово водоснабдяване обществено, подчертавам, за повече от 10 човека примерно, не всеки кладенец на човек, който си вади вода от някъде в двора, а такива, които са така направени с каптаж някъде или сондаж, тръба до някоя махала, да бъдат регистрирани в басейновата дирекция, защото те тогава ще подлежат на абсолютно същата защита. Друг е въпросът колко ги спазват самите басейнови дирекции. Аз ви казвам, Министерството на околната среда и водите от доста години, може би от 2017 някъде, действа като организирана престъпна група за унищожаване на водите на България и миналата година се видя докъде я докарахме, като с една 3-месечна криза казахме, че тук са ни налазили климатичните промени, загиваме, а 3-месечни кризи суши са се случвали безброй пъти преди това и не сме изпадали в чак такива кризи като миналата година. И един от големите проблеми, който сега се случва, е масовото замърсяване на води с уран в България. Хасково сте чували, Пловдив има, Първомай има, тук едно от предимствата да се регистрират тези източници на питейно-битово водоснабдяване, за което общината трябва да напише първо писмо до басейновата дирекция да поиска указания какво да прави. Казва им, имаме тук много, които са нерегистрирани, моля да ни дадете указания какво да правиме. И тогава, да, наистина, тая вода вероятно ще трябва да започне да се плаща. Обаче, когато тя не е поддържана от ВиК оператор, тая система, това е скъпото. Самата вода при водоизточника струва хилядни от стотинката на кубик. Така че, може би между 1 и 5 лева максимум, ама прекосили, ще се плаща тая вода на къща на семейство, обаче тя първо ще подлежи на тази защита, за която ви казвам, източника. И второ, освен другото, тя ще почне да се следи за качествата от съответното РЗИ. Защото тези хора сега, дето пият такава вода, те не знаят какво има. А риска, който се случва, е следния, че при някои от тия сондажи се минава през зони с с уранови ородявания, примерно, и това нещо се свързва с водоизточника, защото вашите повече такива са, вероятно и всичките са на подземни води, тия за които говоря, не това от язовир Бебреш, дето е. Така че, давам ви пример пак, Трън, община Трън, като стана големия калабалък с златната мина там, която всъщност беше в района на бившата мина Злата Трънско, която наистина има злато, обаче тя е затворена като уранова мина. Та още по време на проучванията, тогава, селата Забел и Зелени град, които имат каптажи, преди сондирането в техния район, водата е била в нормите. Когато приключва сондирането и се проверява след това, може би 1-2 години след това изследвания нови, завишена алфа-активност и завишено съдържание на уран сиреч от самото търсене, ровенето на сондажи, където не трябва, е възможно да се замърсат питейни кладенци. Разбира се, в ония случай инвеститора веднага изважда 10 професора, които казват това замърсяване от естествени причини. Понеже има уран, то се замърсил. Само че не знам колко милиона години тази вода е била чиста
и след ровенето им е замърсена. Как точно в този период се появиха тия естествени причини, нали? То е лесно обяснимо, но те ще ви излезат с тия работи. Все пак обаче, по закон, по закона за водите, когато започне едно търсене, ровене, сондажи и такива неща, спазвайки принципа на предпазливостта, ти първо трябва да си изследвал тия водоизточници в какво състояние са, качествата на водата, и да следиш непрекъснато какво се случва по време на ровенето. И член 199 и 199а, ако не се лъжа, от закона за водите, казват, че дори при риск от увреждане министъра отнема разрешителни, прекратява дейности. Само че тия два члена не са спазени до сега нито веднъж в нашата страна, въпреки хилядите случаи на замърсяване. Така че това е важното, което трябва да ви кажа. И едновременно с това, понеже ние ще ги продължим да ги натискаме, като си съберете данните за вашата община, там в тази площ, къде попадат тия кладенци, дори да не са регистрирани в басейновата дирекция, общината да не направи постъпки да ги регистрира, ние понеже сме ги сложили на картата и ще се вижда къде какво във вашия район ще се случва, като имате предвид, че тия им декларации, ние 50 точки, пък само 8 сондажа, това не трябва да се разчита първо, че е вярно. И второ, да, наистина, във вашия район още при социализма дълбокия, руснаци, преди това германци, но после руснаците знаят в България всяка капка злато къде се намира и тия данни ги има в Националния геоложки фонд. И накрая ще завърша с това, че първо, делото вече е заведено в Софийския градски съд. Тук инициативен комитет, ако все още не са приключили така наречените устни състезания, може да се присъедини като страна по това дело. От една страна. И от друга страна, тия неща, дето ви казах, имате двама супер адвокати наети, познавам ги, много свестни хора. Съдийката е много свясна, ние сме печелили дела, тя е почти единствената в този съд, която чете закона и го спазва, така че лично аз стискам палци това дело да се спечели и пожелавам успех. Ние с каквото можем ще помагаме по всяко време.